Утро и честит празник, Христо! Добро утро, честит празник от студиото на Нова, тук в Стария Пловдив. Ще имаме доста интересни гости, както обяви ти и до 12. Ще си поговорим за духа и ценностите 135 години след Съединението на България. Най-напред към първите ми събеседници от комитета Родолюбие. Здравейте! Здравейте! Да започнем от там. Как сте облечени и какво ще пресъздадете днес? Коя част от историята ще пресъздадете днес за жителите и гостите на Пловдив? Честит празник на вас и на вашите зрители първо. Днес ще имаме две по-големи мероприятия. Едното ще бъде от 11:20 в село Първенец, където ще пресъздадем създаването на комитета от Захари Стоянов. Голямото събрание, което се провежда в тогавашното Дермендере, взимане на решение къде да се обяви самото съединение и дата на съединението. След което от 19 часа жителите и гости на Пловдив на площад Централен пред военния клуб ще могат да видят вече и възстановка на самия акт на съединението. Това тази вечер в 19 часа да поканим всъщност хората на центъра на Пловдив. Ще направите възстановка на това важно събитие. Точно така. Има ли голям интерес? Всяка година участвате в тържествата. Има ли голям интерес? Има ли много последователи на вашето дело? Хора, които искат да изучават и пресъздават историята, да я помнят? За наше голямо щастие, през последните години имаме все повече последователи, както виждате и все повече млади членове имаме, които с ентусиазъм се включват в делото, което означава, че ние за тези 15 години, откакто се прави възстановката, сме поставили едни стабилни основи и ще има възстановките за бъдеще. Радвам се. Предполагам, чухте, за първи път град Съединение няма да даде началото на празника в цялата страна, както обикновено се случва. Ще позволим ли на пандемията да ни отнеме тая светла дата? Не. Здравейте на вашите зрители. Второ, честит празник. Трето, което можем да кажем, че ние сме българи, няма да позволим някаква злочестина да погуби духът ни, който така или иначе ни е съхранил като народ. И независимо от обстоятелствата, ние ще продължим да пазим нашите традиции и да показваме на младото поколение, че родолюбието е нещо ценно и ни запазва. С какво искате да поздравите хората, които са пред телевизорите си тази сутрин? Аз искам да ви напомня едно нещо, че акта на съединение е един изключително и само български акт. Въпреки желанието на великите сили това да не се случи, въпреки заплахите от Русия, нашите деди се обединяват, извършват този акт и с последващата сръбско-българска война го защитават и на бойното поле. Така че помнете девиза, който е изписан на парламента: съединението прави силата. Когато сме единни и съединени, винаги ще успеем. Можем ли да носим тази отговорност, да защитаваме това, което сме получили и днес? Знаете, ценностите ни някак се промениха през годините. Значи, генът, с който сме, който е заложен във всеки един от нас, млякото, с което сме откръзмени, е нещо, което никой не може да ни отнеме. Колкото и да се опитва да ни подменят ценностната система, историята, това, което е заложено генетично, никой няма как да го подмени. Винаги са ни подценявали в миналото и всеки, който е се осмелил да подцени българина, българската армия и войска, е страдал. Благодаря. Марти, имаш въпрос ли към нас? Сигурна съм, че за зрителите ще бъде интересно. Лично аз изгарям от любопитство да разбера какви са дрехите, какви са униформите, с които са облечени представителите на комитета Родолюбие и за коя поредна година ги обличат. Да ни разкажете малко повече за това какви са униформите, които сте облекли и носиите и за коя поредна година правите тази възстановка. Значи ще започнем с най-важния човек. Това е униформата на генерал-губернатора. Той е облечен с униформа на източно-румелийската милиция. Съответно, тези, които сме изцяло с бели униформи и фуражки, ние сме от румелийската жандармерия. Това са хората, които са охранявали генерал-губернатора и са изпълнявали полицейски функции. Колегите, които са с бели рубашки и черни панталони, са пък от източно-румелийската милиция. Това е била войската. Съответно, носиите са от Родопите, от Тракия. До мен е застанала Недялка Шилева, която е ушила знамето на голямо-конарската чета. И съответно има други тракийски, първомайски носи. Колегата, който също е застанал от ляво на мен, също е с тракийска носия.
За коя поредна година организирате тази възстановка така мащабно? Значи от 2006 година насам се организира възстановката на Вече 14 години. Точно така. Благодаря ви, желая ви успех. Да приканим още веднъж нашите зрители, гостите и жителите на Пловдив. 19 вечерта на центъра със сигурност ще бъде интересно. Марти, към теб сега. Благодаря, Христо Калофаров и комитет Родолюбие на живо от Античния театър в Пловдив за оживелите ни традиции. Ще се върнем малко по-късно в града.